Разтягането на пръстците може значително да ни успокои, да намали нашите нива на стрес, защото когато сме под стрес, ние влизаме в този режим, в който трябва да се бием или да бягаме, и нещо, което се случва, едно от нещата, които се случват, е да се натегнат пръстците, защото когато се натегнат, тогава ще ни помогнат да бягаме повече. И в същото време, когато седим и не се движим достатъчно и не се разтягаме достатъчно, те пръстците ни се натягат и това всъщност ни казва на мозъка, че ние сме под стрес, въпреки че може и да не сме, което предизвиква освобождаването на хормона на стреса, кортизол, и това ни кара да сме стресирани. Затова разтягането на пръстците, например, най-лесното е на някое стъпало да стъпим или на бордюр и просто да се увесим, така че да може да петата ни да падне по-ниско от пръстите. Това ще ни помогне да разтегнем поне 30 секунди на страна и това ще ни помогне значително да се успокоим. Пробвайте го, ефектът е моментален, направо няма да ви се вярва колко лесно и ефективно е.